брат, нали щеше да почва Трета световна между Израел и Иран. Бомбардировки, сирени, тиктоки с червени филтри и сега примирие. 12 дни. Толкова трая целият хаос, колкото да гръмнат заглавията, докато междувременно The Genius Act мина през Сената като по масло. Подписали мир с кафе в ръка ли? Това не беше война, беше театър. Докато ние дум скролвахме, те го приеха. Дигитален долар, биометрична идентичност, финансов контрол и никой не мигна, защото всички се питаха, това ли е Трета световна? Искаш да кажеш? Казвам, че беше контролирана паника. Ритуал за разсейване. Докато гледаш настрани, не виждаш какво строят зад завесата, а когато се страхуваш, се подчиняваш. Законът за гения? Това не е просто нова валута, това е нова идентичност. Ти ставаш програмиран потребител. Това е целта. Както винаги, уж нищо не се случва, но ти губиш душа, воля, здраве, енергия всеки ден пред екрана. Сгадна, преработена храна, лъжи по новините, пълен театър. 2010 имаше още истински пари. 2015 стана по-трудно, но още се живееше. 2020 вирус, локдаун, инфлация. 2023 цените, наемите, храната, всичко нагоре. 2025 оцеляването е новото нормално. И никой не го усети, защото става бавно. И какво сега? Не вървим към бъдещето. Подхлъзваме се в система. Биометрична фония, където свободата е илюзия с прогрес бар. Значи сме загубили, без да разберем. Точно така. Светът не свърши. Просто прие нови условия за ползване.